Твой ден се завръща след рекламите и продължаваме с една международна тема. Групировката Вагнер спира да съществува. Голяма част от бойците на групировката подписаха договори с Министерството на отбраната, това, което се искаше от тях още от преди месеци. По тази тема и темата за украинското зърно включваме на живо онлайн сега журналистът Иво Инджев. Здравейте! Здравейте! Господин Инджев, има ли въобще шанс групировката Вагнер да спре съществува в този вид, в който я виждахме до момента? И какво прави тя в Беларус? Знаем, че там е дори самият шеф на групировката Евгений Пригожин. Прави провокации. Както знаем от новините, те се намират на 5 км от полската граница. И това са едни прононсирани главорези. Като казвам главорези, това не е метафора, защото те си разпространяваха клипове с това какви главорези са в най-буквални смисъл на думата от Сирия, още когато действаха. Тези главорези обучават в момента редовната беларуска армия. Това е, как да кажа, един от белезите на двата режима, на Лукашенко и на Путин, че те не се гнусат от нищо, за да постигнат целите си. Означава ли обаче подписването на голяма част от бойците на Вагнер с договори с Министерството на отбраната, означава ли, че Путин все пак успя да изпълни своята мисия и да ги привлече към своя страна? Тоест, остават ли голямата част от бойците лоялни на Пригожин или вече са лоялни на Кремъл? Доста голяма мистерия, колко голяма е тази част, която е подписала. Води се спор според между... Според различните анализатори, около 35 000. Пригожин оспорва тази... това твърдение, като иронизира официалните руски съобщения, че това би означавало, че трябва да са се подписали по договора си с руската армия, също така убитите и ранените. Покрай това в руското общество най-после чуха една страховита цифра, страховитни данни за убитите в Бахмут само. Над 20 000 вагнеровци. Това е според самия Пригожин. Това е два пъти повече жертви, отколкото в цялата 10-годишна война на Съветския съюз в Афганистан. Война, която се смята, че беше един от факторите за разпадането на Съветския съюз. Можем само да си представим, ако насложим мащаба към сегашните събития в Русия, как това ще се отрази съответно, като рано или късно, като настроение в самата Русия. Извинявам се. Имайки предвид, че Вагнер се намира в Беларус, можем ли да очакваме някаква провокация от страна на Беларус към Украина? Това също е спорно. Дали Вагнер, той не се е появявал публично. Говори през своите канали, телеграм канали, някои от които са закрити, други обаче не. Има също така голямо объркване по въпроса точно къде се намира. Във всички случаи там обаче има негови бойци. Това се видя още от сателитни снимки в самото начало, когато след неговия така наречен бунт бяха преместени в Беларус. Видя се, че един голям палатков лагер е бил подготвен. Въпросът е защо го правят толкова близо до Полша. Полша е, така да се каже, най-умразният член на НАТО в самата Русия, тъй като тя стои твърдо зад Украина. Това е нейна логистична база. Полша е готова за всякакъв вид конфронтация с Руската федерация. Тя увеличи военните си разходи повече от всеки друг в НАТО. До 4% в момента се увеличила разходите за отбрана. И очевидно това е провокация спрямо НАТО и спрямо Полша на 5 км от натовската граница. Евгений Пригожин изглежда поумекнал от похода си насам. Въпреки това продължава да има доста критични думи спрямо военното ръководство на Руската федерация. Вчера погледнах, че написал в своя телеграм канал, че Вагнер няма да участва в този фарс, който се провежда в момента в Украина и ще се върне на бойното поле в така наречената специална военна операция, чак когато нещата се подобрят. Как ви звучи това? Той ще продължи ли да дава този отпор, който даваше на военното ръководство на Русия, или вече по-скоро е доста поумекнал? Сега, държавата с вертикалното строителство Русия има всички инструменти да смачка подобен тип като Пригожин, но не го направи по начина, по който една държава би трябвало да направи, когато има
въоръжен бунт срещу нея. Такива неща могат да се случват само в някакви африкански страни. През предишни години, помним, Латинска Америка някакси беше като че ли еталон за даване на за възникване на военни преврати, хунти. Нещо време по-скоро африканският пример е този, който всички дават. Още повече, че и Вагнер действат в Африка, в Мали, в Централна Африканската република, като наемници, в Либия, са участници в местната там продължаваща гражданска война. Така че Вагнер очевидно продължава да бъде фактор и то по някакъв начин по волята на Путин. Няма как без Путин да я иска, той да продължава да действа. Още повече, че те съобщиха, че и 5 дни след неговия бунт от 24-ти миналия месец е бил в Кремъл и се бил срещнал с царя. Това звучи невероятно от гледна точка на факта, че той стигна на 200 км с въоръжена сила от Москва. Неговите хора свалиха хеликоптери и самолети, при които бяха убити общо 13 руски пилоти. Вие имате ли вече някакво имате ли вие за един свален руски самолет? Да, Русия и Турция, си спомнете, за един свален руски самолет си развалиха толкова важните и за двете евразийски и така претендиращи да са империи и държави, си развалиха отношенията. А тук буквално за часове бяха свалени, бяха убити 13 руски пилоти и нищо. Няма никакви последици. Това не може да се забрави лесно в руското общество. Имате ли някакво обяснение защо Путин позволи на Пригожин да се измъкне към момента безнаказано? На практика имахме опит за преврат. Да, така е. Да, само, че Путин искаше отново да покаже, че едва ли не нищо особено не се е случило, но самата му закъсняла реакция много часове след началото на бунта сутринта, в която той най-напред се изказа, или по-точно най-накрая се изказа, остро срещу бунта на Пригожин и се закани да се разправи с бунтовниците. След това самия той умекна и смени тона. Защо е това? Очевидно той си дава сметка, че примера, който се даде с Пригожин, показа слабостта на собствената му държава и на собствената му власт. Той вече не е същия. Смятаха го за бетониран, за човека, който е много страшен и с едно мърдане на пръста постига всичко. Се оказа, че уязвим, изключително уязвим. Ако този пример бъде последван от въоръжените му сили, кадровите военни, това ще бъде край на властта му. А има такива симптоми. Добре, връщаме се сега малко на родна територия. Знаете, последните дни има един скандал с един сайт Миротворец украински, който обявява български журналисти, български политици за врагове на украинския народ. Раздават се едни, поне така се твърди, че се раздават едни фиктивни присъди. Какво е вашето мнение по въпроса? Може ли да се смята, че така нареченият списък Миротворец е нещо официално деяние на украинската държава или е просто един от многото електронни сайтове в мрежата? Вижте, аз съм български журналист, който многократно е заплашван с убийство. И многократно от ГРБОП са разследвали. И в момента тъкат няколко проверки по заплахи с убийство. Аз не знам някой проруски или расистски, както е вече актуално в днешно време да бъдат наричани български журналисти, да са били заплашвани от евроатлантици. Или както твърдат от една партия в парламента, евроатлантически фашисти били заплашвали. Не ми е известно някой да е уволнен журналист за проява на проруски настроения. Напротив, знаем случая с Волгин в БНР, знаем как го защитава председателката на СЕМ Соня Момчилова с аргументи, които са 100% част от руската пропаганда. И сега същите тези хора искат да се изкарат жертви на нещо, което нито им се е случило, нито реално ги заплашва. А логиката, че във въпросния сайт Миротворец са посочени имена, някои от които вече са покойници, е толкова здрава в кавички, колкото аз да кажа, примерно, че за това, защото ме заплашват с убийство, и то именно по такива подбуди, по рашистски подбуди от много години насам, все едно да се направя аз на Анна Политковска, която наистина я убиха в Русия. Това е някакъв пълен абсурд. Те просто искат да се изкарат жертви за нещо, което не съществува в реалния свят. Тази е чиста проба пропаганда.
Добре, сега към една следваща тема. Русия излезе от така наречената зърнена сделка с ООН и участието на Турция. Използва ли режимът на Владимир Путин в Кремъл храната като оръжие? Използва, разбира се, при това с оръжие атакува храната. Тези атаки по складовете в Одеса, по складовете с зърно, предизвикаха поредния международен шок. Сега, доколкото аз разбирам, се водят преговори, които не са съвсем публични, но изтича подобна информация, че Украина в момента преговаря с Румъния и България за транспортиране на нейно зърно чрез, може би, през акваторията на Черно море на тези две натовски държави. Така че ще бъде търсен за обиколен път, разбира се, но е изключително грозно, че Путин иска да шантажира така, както шантажираше Европа, да кажем, с газ и с доставки на нефт. Иска да шантажира сега точно най-бедните и най-гладните страни в света, да ги постави в ситуация да се молят по някакъв начин за зърнени доставки, защото всъщност Русия е най-големия доставчик. 17% от световната търговия с зърно се пада на Русия, 10% от износа се пада на Украина. Така че, да, използва и глада. Това е, така да се каже, предпоследната стъпка преди използването на ядрено оръжие, за което обаче все пак всички се надяваме, че никога няма да се осмели, защото за разлика от използването на глада, ядреното оръжие е нещо, което може да му се върне, ако той го употреби, може да му се върне като бумеранг. Той изключително много цени собствената си кожа, както се вижда от карантините, които и в днешно време налага на хората по цяла седмица да стоят в карантина, за да се срещнат с него, трепери над живота си. Така нареченото му посещение в окупираните украински земи също показват, че той е много далеч, стои много далеч от опасността. Така че последно, което мога да кажа в това отношение, е, че това с глада е една от най-грозните страни на негови режим и лично на този цар. Добре, много ви благодаря, господин Инджев, за